Снимката на доктор Христо Татарчев е една от ценните снимки, които съхранява Регионален исторически музей Благоевград, тъй като това е първия председател на Вътрешната революционна организация. Друга изключително ценна снимка, това е портрета на големия деец и боен другар Даме Груев. Тя е с автограф от 1905 година, т.е. една година преди да бъде убит.